Стая YouTube, аз съм малък хактери БГ. Днес ще гледаме хора, които са хакове. Значи сега тук сме открили от интернет, нали, свалих едно приложение, дете гледаме хората, когато са хакове. И в момента гледаме някакъв човек. Писа ламята, да, аз мога да ги цъкам и да виждам, ама той не ги вижда. Да, пише ламята. Тук, нали, гледаме. Пише в интернет, че в мода, че той е хак. Искам да гледам, да видим дали той е хак и да представя пред хората. Искам долу да пишете, ако е хак, че е хак. Да, според мен май си е хак човека, ама не го знам. Не знам човека дали е хак или е просто. Според мен хора е хак. Сега ще видим. Има 50 такива, 15 умирания. Всъщност, или аз ги цъкам това, или той съм си ги цъкал, не знам. Пише, че е хак. Не знам дали е хак, не знам дали лъжи приложението, ама той май си е официален хакер. Не знам. Вие ще кажете. Долу в описанието моля да пишете дали е хакер или не е хакер. Да, както виждате на новия клип, дето сме написали избинаме човек. Смисъл, кой ще се... Значи трябва да напишете ето запис, трябва да напишете запис, двоеточие, скайпа си и записвате. И когато ви изтегля и може вие да спечелите, например, игра с мен, да ви дам игра, да снимам клип с вас, да ви направя собствен банер, да ви направя аватар. Едно от трите, не знам, да, 3. Едно от трите трябва да си изберете също. Аз ще ви напиша по скайпа и си изберете едно от трите по скайпа. Според мен ще е по-хубаво YouTube канал, не YouTube, да снимам клип с вас или да ви направя аватар. Банерите не съм толкова добър, колкото Minecraft.958, но е професионалист, правил е преди е правил. Както знаете, в един ден съобщих нов банер, в описанието пише неговия скайп. Съжалявам, че не съм служил този банер, просто този банер е твърде голям. Този банер може да ви ги прави, да си ги снимате, например, за снимката, може да ви направи снимка. Банера може да ви го направи твърде голям, ако се оплаквате, че е твърде голям, то може да ви го поправим. Само пишете по скайпа, съжалявам, твърде голям е, и той ще ми пише окей. Както един мой фен, не един, повече от 2, 10, 5-6 фенове мои, дето са абонирали с мен, знаят, че имам Босайд и Shadowhex скайпа. Искат да напиша долу в описанието тяхните скайпове, да ги имат, но аз казах, окей, ще го напиша в този клип за вас. И да, долу в описанието ще пише скайпа на Босайд и на Shadowhex. Да, сигурно може да им пратите покана, те най-рядко си влиза това. Най-рядко си влиза Босайд, повече си влиза това. Shadowhex. Не знам, мама, Shadowhex май ще ви прием преди всички поканата. Мисля, така е по-добре май преди всички да ви приеме той поканата, ама... Да, той може да снима с вас клип, да. Какво да я кажа? Сега гледам тук, нали знаете, хакери. Ще гледаме и други сигурно, или само... Не, знаете ли какво ще направим? За днеска ще е само един, за другите клипове ще са поне 3 или 4 или 5 или 6. Едно от всичките. Ама той е ламята мадафака е пълен хак. Не ламята мадафака, защото аз пиша ламята мадафака и той малко така се пише като мен, обаче той се пише
Ламята Мадафака, защото сме от един тим с него. И нали така, не иска да го спотейдвам, обаче с приложението се оказва, че с приложението ти намира само хакер. И се оказва, че той е хак, Ламята Мадафака, защото аз пиша Ламята Мадафака, защото ние сме нали казах, ние сме от един и същи тим. И да, за това клип ще бъде това. Дано ви е харесало, абонирайте се за мен, дайте повече лайкове. Чао, чао хора! Съжалявам, че се намеси пръстът ми.